Здравейте на всички! Здравейте! Това е новият ни канал, който ще снимаме винаги с София. Няма да снимаме с други хора, освен в моя стар канал The Gamer Pro BG. Но тук ще снимаме заедно, само двамата, в различни сървъри, в наш сървър, в хорор сървъри, например като Herobrine. Да, това е нашият град и се абонирайте за нас веднага. Моля, ако ви е харесал клипа. Харесвайте, давайте лайкове, в смисъл, да, коментирайте и разни глупости. И кажете ни коя от сградите ви е харесала най-много. И ще правим нови сгради, както винаги. Хайде да почнем Да им показваме вече. А? Да им показваме града. Добре, хайде да почваме. И започваме от басейна. Басейна е първият. Не създадохме първи него, а създадохме първо. Аз не я направих къщата. Първа тя беше първата ни сграда. То първата сграда не беше. И ето там, където е тя. Тук. Тя ма телепортира. Ето тук е първата къща, която първо оцелявахме, но след това се отказахме да оцеляваме и показваме сграда. Да. Сега ще да им покажем нашата подземна сграда. Ето така е подземната ни сграда. Мисля, че тя ще ме телепортира, когато стигнем долу, но не знам. Значи тук долу сега. Тръгваме надолу. Сякаш сме с асансьор, но малко по-бавен асансьор. Телепортнаме. И ето тук тортички, разни работи. Извинявам се, когато лаги понякога, но то се оправя. Тук е нещо като бойна сграда. Тук двете ни легла. Тук е... Купиш там. Туалетна. Да им покажем. Да им покажем кой е кирлива. Айде. Чакай. Не мога да се мърдам. Това по средата е детска туалетна. Ето тук мъжете смени. Тук съм аз, защото жена. Тук се виждам и какво правим. Така, аз ще си свърша работата на спокойствие. Нека да излезем от така, че мирише нещо. Айде, отваряй, айде, излизай. Да. Айде да им покажем банята. Аз ще искам, защото падах туалетната заради тебе. Отварям вратите. Полицай влиза и така сме... прави тази дървена кирка в мене. Мяра, идвай. Чакай, че... И съм в джакузито и се къпа. Кеф. Ето идвам към... И аз качам... Здрасти! Здрасти. О, тук чакай, тук няма плоча. Ето тук баничката, тук мъжете смени. Тук, пойсен. Кояко. Не е кеф, ама. Айде, да покажем някакви други работи, как можем. Ти тръгвай, аз след малко ще дойда. Това е голям кеф беше над тебе, бе. Ето тук тя изляза от ваната, почаках я, но тя пък вляза в банята. Ама, излизам нагоре, обаче с по-бърз натиск. Има телепортира, готово е. И тук е кулата. Сложи. Тук гледаме кулата. Следим. Изкача. Не! Така, тук не е библията. Ой, не успях да целя. Библиотеката. Ела да им покажем от входа, да не влизаме през покрива, че не е културно. Айде, лади. Ето идвам. Ама, в смисъл, да. Хайде да слиза надолу. Ето. Не мога да сляза надолу, защото ми бъгва. Мерси. Тук е то. И това, както виждате,
Е първият етаж. Виждаме. Виждаме. Първи етаж е тук. Тук всичко правим. Ела тук е библиотекарката, дет на 1000 години. Какво правиш, бе? Че, кома гледаш, бе? Виж го, то сма гледа много страшно. Не го знам, то сма мрази, сигурно, обаче нещо му пречи. О, так! Не им так. Чакай, не мога го му сложа. Дай ми го. Дай ми го, бе. Пиши го мразника. Дай ми го. Чакай! Мразника. Чакай. Стига, бъгна. Так, блокна ми нещо. Ето так. Чакай, ето давам ти спокойно. Къде си? Фак. Сигурно клавиатурата ми се чува. Ето на земето и... Тага. Вземай го, пиши там. Как ще го пишеш? Забравих, че не мога да ви слагам имена. Абе, от яйце, ама трябва ми... Аре, идвам. И това е вторият. Иха! Тук има всичко. Да, ето. Тук всичко сме приготвили, какво трябва, ще купуваме книги или комиги или какво ще купуваме, ме интересува, ама нека да ви покажем още работи. Ела да им покажем замъка. Идваш ли в замъка? Айде де, за какво забива така? Това е пречка за мен. И да спирам. Ето тук е нещо. Тук е замъка. Ето тук кончето отгоре на тавана, не го знам какво прави. Ето тук стълбичките, аз такова луксозно. Тук има джакузи. Какво джакузи? Тук няма джакузи. Ето тя скочи с коня. Тук е дарца. Тук е енчантинг стаята. И мисля, че е това. Не, забравих нещо. Къщата на дървото, там където е най-любимото ни място да седим. Мисъл, да. Аз ще да скачам. Тук винаги е отворено за хора. Да. Ето тук сме ни. Гледайте, кой е луксозно. Тук лягаме. Това е XP. Безкрайно ще имам 300 И това беше в нас. Надявам се, че ви е харесало първото ни видео. И... Чао. От мен чао. И от мене чао. Чао, чао, чао.